Отменя решение 323 по протокол номер 47 от 12 май 2005 година на Столичния общински съвет. Тук деликатно вносителите на този идиотски доклад за премахване на паметници са пропуснали, че в това решение се казва, че с ресурс на Министерството на отбраната зад НДК в Южния парк ще бъде възстановен мемориала на войниците, загинали в 1-ви и 6-ти пехотен полк Софийски, загинали в Балканската и Първата световна война. По това решение бяха преминали всички процедури за изграждане на паметника. Беше направен конкурс с похарчени няколко стотин хиляди лева живота си за България, за да спре строежа на този мемориал. Възстановен, да бъде възстановен. По втора точка пише да се възстанови на историческото му място в парка на НДК мемориала на същите тези загинали войници. На наши общински съветници многократно поставили искането да видим къде е скицата, на която се вижда къде е този мемориал. Такава скица не бе предоставена. Само тази липса на тази скица прави решението за премахване на този паметник и за изграждане мемориала незаконно, защото това е в правилника на Столичния общински съвет и не може да се строи паметник или какъвто и да е паметен знак без съответната скица. Този отказ не е случайен. Той е защото мемориала, точното му място, вчера някой беше публикувал снимки, е точно в средата на комплекса, засяга фонтаните, които са в момента. Вярно или невярно, обърнете се към Столична община. И най-вероятно едната от стените може би доближила въпросния паметник, който иска да се премахне. А защо не се построи другия паметник? Двата паметника да ги има. Абе вие глухали сте, нали? Ви казах, че Столичния общински съвет отменя решението за възстановяване на мемориала. А защо сега слушате? Трето, да извърши демонтаж и премесване на художествените скулптурни елементи от архитектурно-художествения синтез. Каква е та дума и това словосъчетание не е ясно, 1300 години България и тяхното реаранжиране. Скулптурните пластики от архитектурно-художествен и така нататък синтез да бъдат предадени за временно съхранение в Общинския културен институт Музей за история на София. Същия музей, който е загубил ред паметници, които сега търсим и не може да ги възстановиме. Обръщам ви внимание, че съгласно втора точка, Общинския съвет приема идейния проект, предложен от военно-патриотичните организации, постъпили в Столична община. И последното изречение гласи следното. Инициаторите да предприемат действия за набирането на необходимите за това средства за възстановяване на този мемориал. На мене до сега не ми е известно един лев да е внесъл някой от всичките тези талибани, подписали доклада за премахване на този паметник. Не е направена нито една стъпка, когато бъде премахнат, да бъде възстановен мемориала. И съжалявам, но това е подло, както срещу 1300 годишната история на България, така и срещу паметта на тези войници, които са дали живота си за България от 1-ви и 6-ти полк. Това, което са направили колегите съветници, е пълно безобразие. Завърши. Добър ден. Ще кажа само няколко думи. След няколко часа трябва да ми маха человете, понеже съм опериран от язва. Но съм тук, защото помня като дете този паметник в цялото му величие. И играл съм си около и по него. И искам да ви кажа, че общината в момента отнема нашите детски спомени. Трябва да го има този паметник, трябва да го има и мемориала. Мемориала може да се построи малко по-нагоре, където има парче от Берлинската стена, грозно, бетонно и да не коментирам.
Просто това иска да кажа. Няма да говоря повече, защото унищо да си затоварвам операцията. Ако някой иска, нека да каже нещо. Опа. Радва на смъртта на дете, пребива една лекарка, която го е изгубила. Просто тези процеси са свързани. Нашето общество за всеки ден разбира, че наистина това е важно за банство и всякакви други сериозни суми. Мога и да припомня едно стихотворение на Табаки, с което е писано преди Втората световна война, очакване на варварите. Това е днешния Втората има обаче и две разлики. Талибаните го разбиват с чукове и с взривове, тука се прави с обжижени с флексове. И второто нещо е, те го правят по някакви си псевдоидейни виждания техни, а тука се прави с данъците, с средствата на всеки столичанин. На ръба извън закона се демонтира. Фирмата, която Софинвест се взела да го демонтира, дори няма кран. Този кран е частен. Не е на общинската фирма, която е възложено. То си пише, оградата дори е частна. Съмнително е дали имат въобще разрешение и за оградата, и за строежа. Защото разрушаването е пак един вид строителни работи. Няма никаква гаранция, че ще и си опазват собствения живот, ще опазват и архитектурните фигури. А на всичкото отгоре ще откраднат и пари. 407 000 лева планират да вземат само за демонтирането и после ще остават една дупка като на много други места, но да не се напиват в очите на европейците, пред които си мислят, че ще се изложат, като се види реалното състояние на България след 1300 години. Така че ние трябва да продължим. В интернет има подписка, петиция в групата. Ако много хора са недоволни и искат да се запази, паметникът ще бъде запазен. Ако обаче сме пасивно гледаме как флексове се реже, няма да бъде. Реставрация, деполитизация. Здравейте. Елате тук да се ходите, има дупки, бе. Да. И накрая да спрем и да се извикам. Не знаеш как да спрем. Пазители на реда, заповядайте и вие тук да се хванем за ръцете. Да пазим паметта на България.
Здравейте. Еми, добре, да не те досажда много, много. Thank you.